В това видео ще ви представим най-ефективните домашни рецепти срещу болки в гърлото, хрема и кашлица, симптомите, които най-много ни измъчват през зимните месеци. За щастие има и друг начин за лечение и той се нарича народна медицина, безвредна, достъпна, приятна и използва изцяло натурални продукти. Но преди да започнем, ви напомняме да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Препоръчваме ви да разгледате и останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Домашни средства при болки в гърлото. Мед. Пчелният мед, добавен към чай или приет самостоятелно, е един от най-разпространените домашни лекове при болно гърло. Освен това, той е изключително ефикасен за успокояване на нощна кашлица, както и за лечение на вируси. Медът е най-достъпното природно средство с доказан ефект при възпалено гърло. Мента. Доказано е, че в ментата се съдържат противовъзпалителни, антибактериални и антивирусни вещества. Чаят от мента доказано спомага за отстраняване на натрупаните секрети и облегчава болката в гърлото и дишането. Лайка. Лайката има противовъзпалителни, антиоксидантни и кръвоспиращи свойства и неслучайно е една от най-старите билки, използвани в народната медицина. Чаят с лайка или инхалацията с лайка успокояват не само болното гърло, но и останалите признаци на настинка. Освен това се смята, че укрепва имунната система. Лавандула. Със силните си болкоуспокояващи и противовъзпалителни качества лавандулата нежно успокоява болното гърло. Запарете 5 лъжици лавандула в 1 литър вряла вода за около 10 минути. Прецедете и пийте по 3 чаши на ден. Сода за хляб. Към чаша топла вода добавете 1 чайна лъжичка сода за хляб и половин чайна лъжичка сол. Освен че успокоява гърлото, тази комбинация възпрепятства растежа на гъбички и бактерии. Лимонова вода. Едно от най-ефикасните домашни средства срещу болки в гърлото е 1 чаша топла вода, в която са добавени сока от половин лимон и чайна лъжичка мед. Флавоноидите на лимона с техните антиоксидантни свойства действат благоприятно срещу възпалението. Медът също има противовъзпалителен, а освен това и антибактериален ефект. Ябълков оцет. Освен че съдържа много витамини, натуралният оцет от ябълки е отличен дезинфектант, действа антибактериално и стимулира естествената имунна защита. В чаша с хладка вода разтворете 1 чайна лъжичка ябълков оцет и чайна лъжичка мед. Пие се бавно, по 1 чаша 2 пъти на ден. Лечебен чай при болно гърло. За приготвяне на рецептата са ви необходими 1 чайна лъжичка настърган джинджифил, 5 натрушени карамфилчета, 2 супени лъжици настъргана лимонова кора и 3 чаши вода. Смесете съставките в тенджера и оставете да ври 15 минути. Добавете сока на 1 лимон и 3 лъжици пчелен мед. Пийте от този чай по 1 чаша 3 пъти през деня. Домашен сироп от лук при болки в гърлото. Освен антиоксидантни свойства, които подсилват имунната система, лукът притежава и силно антибактериално действие. За да си направите сироп, нарежете 6 глави лук, смесете ги с половин чайна чаша мед и ги оставете на водна баня в продължение на 2 часа. След това прецедете сиропа. Приема се по 1 или 2 чайни лъжички 3 пъти дневно. Домашни капки при хрема. Лайка. 1 супена лъжица цвят от лайка се запарва с 50 мл вряла вода. Прецеждаме добре и използваме както обикновените капки за нос. Чесън. Запарваме 5 счукани скилитки чесън с 100 грама вряла вода и оставяме за 3 часа. Добавя се 1 лъжица зехтин и се използва както капките с лайка. Мед. Разреждаме чайна лъжица мед с чайна лъжичка топла вода. Ползва се като се къпват по 3 капки 3 пъти на ден. Алоe. Изцеждаме сок от 2 здрави листа алоe. Прецеждаме го и накъпваме чист 3 пъти дневно по 3 капки. Ароматен чай при хрема.
Голяма част от средствата против хрема са с твърде остра миризма и вкус и въпреки ефективността им, много хора търсят други алтернативи с по-приятен вкус. Такава алтернатива е следният ароматен билков чай, който се приготвя от чайна лъжичка смачкан чесън, чайна лъжичка нарязан джинджифил, супена лъжица мед, сока от 1 лимон, чайна лъжичка счукан карамфил, 2 лъжици цвят от лайка и 4 чаши вода. Поставете подправките и чая във водата и ги сварете за около 5 минути. Прецедете и добавете меда и лимоновия сок. Пийте полученият чай докато е горещ и ще получите облегчение на хремата. Домашни сиропи при кашлица. Ако болното гърло е придружено с кашлица, тогава можем сами да си направим домашен сироп. За целта смесваме 2 супени лъжици пчелен мед, 1 супена лъжица ракия и 1 супена лъжица лимонов сок. Сместа се приема по 1 чайна лъжичка на всеки час. За приготвяне на сироп от мед, зехтин и лимони са необходими 1 чаша натурален мед, половин чаша натурален зехтин, изцеден сок от 3 лимона. Поставете всички съставки в малка тенджера на ниска температура, докато започне да се изпарява. Тогава я сваляте от котлона и изчаквате да изстине. Готовият сироп се поставя в буркан с плътно затварящ се капак. Можете да го съхранявате в хладилник до 3 месеца. Може да приемате този сироп още от първите признаци на настинка и грип. Още домашни рецепти при упорита кашлица. Рецепта с стафиди. Шепа стафиди се сваряват с чаша прясно мляко. Оставят се да киснат 1 час. Млякото се изпива, стафидите се изяждат. Тази рецепта засилва отделянето на секрети и облегчава влажната кашлица. Рецепта с дафинов лист. 5 дафинови листа се варят в половин литър вода около 5 минути, прецежда се и се подслажда с пчелен мед. Пие се като чай 3 пъти на ден. Рецепта с мляко, чесън и мед. 1 глава чесън се вари до омекване в 1 литър мляко. Охлажда се, прецежда се и накрая се слага 100 грама мед. Пречиства лигавиците, повишава имунитета, подобрява кръвообращението и намалява кашлицата. Рецепта с лукум и индрише. На тих огън се варят в литър и половина вода 6 листа индрише, 6 ореха леко счукани с черупките, кутийка обикновен лукум, 3 нарязани ябълки и 1 дюля, също нарязана заедно с семките. Сместа се вари докато се разтопи лукумът. Прецежда се и се пие по 2 чаши дневно. Рецепта с банан, какао, мляко и мед. 1 добре озрял банан се прави на каша, добавя се по 1 лъжица какао и мед и се допълва с чаша горещо мляко. Тази вкусна комбинация облегчава нощната кашлица и успокоява детето. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.